Освен с хубавото време и незабравимите спомени, лятото понякога идва и с ето тези досадници. Аз съм доктор Гергана Манолова и като специалист-дерматолог разбирам колко неприятни могат да бъдат ухапванията през летните месеци. Никой не иска да си провали лятото заради сърбящи пъпки по цялото тяло. Ето защо ви препоръчвам Heat-It – медицински иновативен продукт, произведен в Германия. Нека ви покажа как действа. Heat-It работи на медицинския доказан принцип на хипертермията, като загрява засегнатата кожа до 51 градуса. Това прецизно прилагане на концентрирана топлина неутрализира протеините, които причиняват сърбеж и подуване, осигурявайки незабавно и дълготрайно облегчение. Просто го свържете към вашия телефон и оставете технологията да свърши своята работа. Heat-It предлага 12 персонализирани опции за лечение, включително специален детски режим за безопасна и ефективна употреба върху чувствителната детска кожа. Независимо дали сте на къмпинг, в планината, на плажа или просто се наслаждавате на един прекрасен летен ден, Heat-It е решението, с което ще забравите веднъж завинаги неприятните усещания от ухапвания от комари и други насекоми. Не позволявайте на насекомите да съсипят вашето лято. Поръчайте сега Heat-It с 100 дена тестов период. Убедете се сами!